Здравейте и добре дошли в моя YouTube канал. Днес ще говоря за това какво представлява човешкото тяло, основни фундаментални неща и практични неща. Човека като биологичен организъм е най-сложният биологичен организъм. Това искам да кажа като увод. То е същество, което превъзхожда всяко друго същество поради сложността на неговия мозък. Нашия мозък е по-сложен и по-качествен и по-невероятен от всеки друг жив организъм. Човека в неговия главен мозък, не в малкия мозък, има най-много неврони, което му позволява да има реч, да има когнитивна мисъл, креативна мисъл, да има по-добро въображение и така нататък. Това ни прави да превъзхождаме живите организми пред интелект. И човека като биология е по-сложен от планетите, звездите, кометите като сложност и като структура, защото има много вещества в него, които имат много сложни връзки, а обекти като звезди, като комети, като планетите, които нямат биология в тях, те са много огромни като обем, но са прости като структура. И биологията е най-невероятната част от материята и от физическия свят. И това ни прави уникални. Повечето учени могат ви кажат това. Аз го знам от приятели, които са физици, учени и са изследвали космологията, преподаватели в университети. Второто нещо, което искам да кажа и да говоря е за това, че човека има глобални нужди и локални. Глобалните нужди на човека са три вида. Първата е топлина. Топлината е нещо, което набавяме от Слънцето основно или от други изкуствени източници, като климатици, печки и така нататък днешно време. И топлината е нещо, което без нея не може. Всяка една част от нашето тяло, всяка една клетка изпитва топлина, има нужда от топлина. Втората глобална нужда, от която човешкото тяло има нужда, е от атмосферно налягане. Това е нещо, което човек изпитва от атмосферата над него, като въздух и кислород, която е над него, която и други частици, които му влияят и прави това той да непрекъснато да е под едно налягане, което прави кръвта да стои в него и да може изобщо човека да се движи и да функционира както трябва. И без това атмосферно налягане, кръвта на човека ще тръгне да излиза от него през всички възможни места, през очите, през носа и откъде ли не. И човек ще умре брутално. Затова хората, които са космонавти и отиват в космоса, имат скафандри, които стимулират атмосферното налягане на Земята, за да може кръвта им да стои в тях и те да могат да функционират както трябва. И третата глобална нужда, нещо, което повечето хора не знаят, е, че човек има нужда от електромагнитно поле и всяка една клетка, както изпитва топлина, тежест от атмосферното налягане или сила върху нея, изпитва и електромагнитно поле. И електромагнитното поле, но това е най-нечувствителното и най-наситимото за клетките ни. Електромагнитното поле на Земята предимно навсякъде едно и също. И електромагнитното поле на Земята ни предпазва от радиацията на Слънцето. Както Слънцето ни дава топлина и живот, така и тя може да ни отнема чрез радиацията, но електромагнитното поле на Земята премахва негативния ефект на Слънцето в някаква степен, на по-голямата си степен. И това прави много малка част от радиацията на Слънцето да ни влияе и да ни убива по-бавно, реално. И електромагнитното поле на Земята е от металите, които са под земната кора. И те излъчват това електромагнитно поле, което ни намалява негативния ефект на радиацията на Слънцето. Поради същата причина, когато астронавтите отиват в космоса, тяхните совалки са направени от такива материали и метали, които да стимулират електромагнитното поле на Земята. И човек има, освен глобални нужди, има локални нужди. Това е да приема кислород, вода и храна. Това всички хора го знаят. Третото нещо, което искам да говоря като подтема на днешното видео е трите основни функции и сетива на човека. Ръцете и краката на човека са първата част от функцията на човека. Това е силовата част. Без ръце и без крака човек е безсилен и не може да направи каквото и да било физически за другите неща, а за средата около него не мога да ходи до тоалетна и тем подобни
трябва някой му помага, не може да се храни, трябва някой го храни, не може да си готви, да си чисти и така нататък. Има един човек, който е роден без ръце и крака, реално има ръце и крака, но си зарастат си примерно до тук и до тук. Има и един крак му останал с два пръста на дясната част от бедрото, има израстъци на бедрата до някъде. Казва се Ник Вуйчич, ще ви пратя линкове да го видите. Той е човек, който е писател, мотивационен говорител и християнски проповедник. Има невероятен живот, има съпруга и 4 деца и е световно влияние. Много известен, много влиятелен, помага на хиляди хора. Втората група от нашето тяло и от функциите и от качествата на тялото е интелекта и това се изразява в областта на главата. Чрез нашата глава ние мислим основно, това е интелектуалната част от нас. Ако ние имаме увреждане в нашия ум и в нашите интелектуални сетива, ние няма да може да размишляваме и да общуваме с средата около нас, чисто интелектуално. Ако нямаме ръце и крака, но имаме глава, ще може да общуваме на интелектуално ниво, но не и физически да правим някакви физически неща и променяме физически средата около нас. Нашият интелект се изобразява с 3 основни качества, които са интелектуални и са в областта на главата: зрението, слуха и мириса. Това ни позволява да приемем външната среда и чрез думите ние комуникираме интелектуален отговор на информацията, която приемаме през тези 3 интелектуални сетива. Вкуса е също сетиво, но то за мен е вътрешно, не е толкова интелектуално. Аз смятам, че интелектуалните сетива, мириса, слуха и зрението са външни сетива и те приемат външната среда, а вкуса е вече, което приема на вътрешно ниво това, което е около нас. И третата част от човешкото тяло е в областта на нашия торс, това са нашите желания. Ако подаваме вредна храна, вредна вода и вреден въздух, ще поражда лоши желания в нашето тяло, защото от органите идват той е като генератор на желания и влияят на цялото ни тяло. И ако приемаме хубава храна, хубав въздух, хубава вода, това ще поражда естествено добри желания в нас. Затова хора ходят на планини и тем подобни места. И ако приемаме за, например, лоши вещества като наркотици, алкохол, също ще пораждат лоши желания. Може да са за насилие, може да е за самоубийство, може да е за разврат и тем подобни неща. Така че тази част тук са желанията и това е като генератор на желания. И е много важно какво подаваме в нашите органи. Трите групи сетива, които човек има, са силови сетива. Чрез ръцете и мускулатурата и краката ние може да разберем един предмет колко е тежък и да го преместим чрез нашите мускули. Ако нямаме това на око, може чрез интелект, но понякога едно нещо изглежда, че е леко, но като го хванеш, усещаш колко е тежко. Това е първата група от сетива, които са силови, които се свързват и с нашата функция, че имаме силова функция. Други сетива, които са интелектуални, вече ги казах, са слуха, мириса и зрението. И такива, които са свързани с желанията и са такива вътрешни сетива, са на нашите органи. Интересно, че вътрешните сетива откриват едно нещо, да наистина е полезно или не. Нещо може да ти изглежда вкусно, да си чувал, че е вкусно, да ти мирише вкусно, но като го изядеш, дори ти е вкусно в устата, но като го изядеш, може да се чувстваш отвратително и дори да е отровно за тебе. И вътрешните сетива откриват едно нещо, дали наистина е добро или не, дали е полезно за нас или не, като и там може да има някакви изключения. Нещо може да убива бавно и да нямаш сигнали отвътре, така че и това не е на 100% гаранция вътрешните сетива, какво ти казват, но те са по-точни от тези, които са интелектуалните и така ги кажа външните сетива. Аз така ги наричам. Това е третото нещо, за което искам да ви говоря. Четвъртото нещо, за което искам да ви говоря, е какво да правим с нашето тяло. Ръцете, краката, тялото ни трябва да правим 3 основни неща. Трябва да го храним правилно, трябва да го тренираме и трябва да си почиваме. Ръцете, краката ги
тренираме като спортуваме, почиваме си като не ги движим, нали, ясно е, че като приемаме храна, идва неща, които ни захранват. Човешки ум, освен да го храним, ние трябва да го тренираме и човека като чете, а не гледа образи на готово, като не гледа филми, а чете и се стреми да си представя това, което чете, той изгражда неговата креативност и това те променя дори на биологическо ниво, но трябва да стремиш да четеш неща, които са полезни за тебе и са градивни. Ако гледаш порнография, например, е доказано, че е вредно за твоята биология, ще прата видеа, информация за това към видеото да ви го докажа. И много важно какво правим. Добрите морални неща, които правим, това ни изгражда на чисто биологично ниво. Ако лъжем, ако крадем, ако правим неморални неща, това бъгва нашата биология. Това е нещо, което ще доказвам в бъдещите видеа, повече свързано с духа и душата, но чисто влияе на биологично ниво. И човешки ум си почива като спим. Това е третото нещо, което трябва да правим с нашата интелектуална част от нашето тяло. Много важно човек да спи правилно, но е по-важно да го тренираш, за да можеш да си почиваш правилно. И третата част от нашето тяло, торса, която човек го тренира като не яде дълго време и като стреми да има правилната диета. Това е нещо, което е изграждащо за човека, но дългото време на гладуване и систематичното време на гладуване е нещо, което е градивно за нашата биология. Ще правя повече видове за това и за нашите органи и за нашия торс. Ще направя повече видеа за това в бъдещето. Това не е сега основен фокус, просто го споменавам. Това, което трябва да правим с нашето тяло. И пето, искам да кажа, че човек има два пола, мъжки и женски, няма трети пол на чисто биологично ниво. Не смятам, че и на друго ниво има. Има животни като охлювите, примерно, те имат и двата пола, мъжки и женски, се себе опождат и себе раждат и са интересни създания. Има такива животни, червите са така и други подобни. Има животни, които са асексуални и те нямат полови съотношения дори със себе си и раждат примерно яйца поради някаква причина, че са яли и тем подобни, и от яйцата се раждат други същества. Това го има при риби, при някакви насекоми и тем подобни. И това е, което е интересно се знае. Като заключение ви насърчавам да се грижите за тялото си, да спортувате, да четете, да не повече отколкото гледате филми и образи на готово и да се грижите за тялото си, да правите добри морални неща, не лоши неща, да се пазите от неща, които са деструктивни, от алкохол, от цигари, които също ви връзват биологически, трябва да се лекуват. Както и от порнография, колкото и да е нашумяла в нашето време. Това е нещо, което ви се сипва на биологично ниво и не само на биологично, но духовно и на душевно. Ще говоря това повече в бъдещите видеа. Това е, което исках да споделя за днес и вярвам, че ще ви е много полезно.